sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. Днешното ми клипче, както вече сте разбрали сигурно вече от заглавието, днес ще снимам DIY Room Decor. Това ви ще покажа някакви идеи за Коледа. Като вече наближава Коледа, ще ви покажа как да си украсите стаята в Коледа. Да, но няма да слагам, но просто ще ви покажа идеи как да правите, да сложите на елхата и така нататък. Извинявам се, малко съм болен. И да, нека да преминем към самото клипче. Както виждате, първото нещо, което ще правим, е това бастунче с червени толчки. Сега ще покажа как да си направите. Да. Така, първото нещо, което ще правим, ето това. О, чакайте, така е добре. Ще ви са необходими вода с чашка и водни бои. Сега отваряте водните бои и ще направим ето това. Ще се видим необходими един пластилин. Да, един пластилин ще се видим необходими. И с червенето трябва да направим точки. Така. Можете, така, след като направихме това, сега трябва да направите ето така. Да сложа пластилина, ето така. И тада! Стана супер! Ще се ви необходими свещи. Това е една обилка, но можете да използвате такива, но каквато си поискате, може от връзка. Каквото си поискате, и трябва да завършите пламбелка или само така да завършите. Също така ще ви трябва да такова от свещник, но тъй като аз няма да покажа това как се прави, но аз не знам това как се прави. Но вижте как се клеща. Това е за свещник и е за Коледа. Сега трябва да вземете това и да го видите по какъвто си начин и вие си искате. Аз съм избрал такъв. Такъв начин. И такъв. И ще направя една голяма бебе. Съжалявам, че няма кадри как да се прави това, но просто така. Сега взимате си една свеща. Ето, можете да използвате каквито цветове вие си поискате. Един кирбит. Сега ще запаля свещата. Така. Ще запаля. Така.
Запали. Само чакайте. Само чакайте. Тук мога да направя такова. Така, що ми запалиш? Така, ето. Стана страхотно и много се радвам. Сега ще добавя това към моята колекция. Бастунчето. И да, и се получи страхотно. And now we just fucking, it's like I love you so much and now I just hate you. Feeling stupid for all the time that I gave you. I wanted all or nothing for us, ain't no place in between. Might be me believing what you say that you never mean. Like it'll last forever, but now forever ain't as long. If it wasn't for you, I wouldn't be stuck singing this song. You were different from my last, but now you got a mirror. And as it all plays out, I see it couldn't be clearer. Now say you used to be thirsty for me, but now you wanna be set free. This is the web that you weave. So baby, no rest in peace. So беше моето клипче от мен, ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао, ще се видим в следващото клипче!